Да си родител е супер! Какво е да си родител? Като ме питаш какво е да си родител, отговорът е супер! Няма много места, където можеш да се научиш на това. И ако не си някакъв страхотно природно интелигентен, нещата да ти идват отвътре, което е рядко сега. Много малко хора наистина така идва отръки. Общо взето повечето родители живеят голям стрес. Майките особено, те са страхотно притеснени, искат да са перфектни, но не знаете как. И много често правят грандиозни глупости в целта си да са добри майки. За бащите не ми се говори, защото това е необятна тема. Но мисля, че училищата за родители ще са много полезни. Реално това им е целта. Специално аз гледам да не се меся много. Аз отговарям за забавлението на децата, за редовното получаване на играчки и за тяхното разтоварване от скучното ежедневие, свързано с детски градини, хранене, хигиенизиране, къпане и така нататък. Така че ние имаме разделение на труда в нашето семейство. Съвет да им дам. Какъв съвет да им дам? Ако съм аз път да им давам съвети? Не знам. Защо трябва да им дам съвети? Нека да бъдат такива, нека да направят всичко по начина, по който го чувстват и по някакъв много естествен начин. Според мен, мен специално не ме кефи тази свръх подреденост и организираност. Сега ще направим това, после ще направим това, с това ще иде там. Някакси да стане по-спокойно и по-нормално и вероятно ще стане и по-истинско.